Ajde, ne možeš sнимаеш сега. Чакай, като порно филм ще го направя. Аморе, ой, шиктир. Аман, бе. Ойде. Чакай. Вулю, вукуше, аз е това. С quoi? Демек, ще спиш ли с мен тази вечер? Oui, Уиле? oui. Айде. Не, стига. Не, извратено се. Ама карай сега драстични мерки да предприема. Ала ще ти направите един път. Добре, айде стига. Добре да гледам. Чакай себе си му. Ще го поснимам в болта и леко. Fresh meat.